Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажем какви забележителности може да видите в Несебър, като имате предвид, че града може да се обиколи както пеша, така и по вода. Също така ще ви покажем един динамичен риболов на попчета. Така че, айде, идвайте след мен. Несебър е един от най-старите градове в Европа. Основан преди повече от 3200 години в края на бронзовата епоха, по това време е бил населяван от траките, които му дали името Мелсамбрия, което в буквален превод означава градът на Мелса. Кръстили го на основателя на града Мелса. Мелсамбрия е разполагал с две пристанища и е любопитно, че и до ден днешен можем да видим част от древни плавателни съдове. По-късно, през 6 век преди новата ера, първите гръцки заселници от дорийски происход, едно от 4-те древногръцки племена, се заселват в града. Той се е развивал добре, строяли са се сгради, училища, църкви и са се правили свои монети, а освен това го пазили крепостни стени. През първи век, след кратка окупация, става част от Римската империя, които го нарекли Месамврия. За първи път става част от българската история през 812 година, когато хан Крум го завладява. Тогава се заселват българите и славяните на територията му и го променят на Несебър. По данни в Несебър е имало около 40 църкви, което е впечатляващо. В момента Несебър буквално е музей на открито, където можеш да се докоснеш до отминалите времена. Несебърската мелница ви приветства още в началото на Стария град. Тя е емблематична за него и е негов символ. Намира се на моста между старата и новата част на Несебър. Има поставени бейги, където хората обичат да сядат и да наблюдават морето и преминаващите кораби. Мелницата е осветена вечер и стават много красиви снимки, както през деня, така и при вечер. И понеже сме рибарчета, ще ви покажем и статуята на рибаря. Тя е друга впечатляваща забележителност от многото. Намира се в началото на Стария град и е дело на скулптора Ставри Калинов и е поставена тук през 2006 година. Стените на Несебър са първото нещо, което ще откриете, когато преминете тясната ивица земя, свързваща полуострова с сушата. Тя е построена от гръцките заселници и руините, които са останали, са смесица от различни епохи. Можете да видите различните му реконструкции с византийски и османски елементи. Също така е интересно да се погледне линията от оранжеви тухли по средата на сградата. Това е типичен византийски елемент, който ще открием и в други сгради. Задължително посетете и археологическия музей. В музей е представена експозицията Несебър през вековете, в която са представени многобройни паметници на културата, илюстриращи историята на античната Месамбрия и средновековния Несебър. Посетете я, ако сте любители на историята или ви е любопитно да научите историята на този прекрасен и античен град. В момента се намираме на може би най-разпознаваемото място в Старият Несебър, а именно базиликата Света София, Старата митрополия. Тя се намира в Стария град на Несебър и се смята, че е била разположена в стария център на града. Тя датира от 5 век и е богата на много история. Тук също са се провели и много сватбени церемонии. Освен Стара митрополия, е логично да има и нова митрополия, пред която се намираме в момента. Така нарича църква Свети Стефан. Тя е една от най-посещаваните забележителности на територията на старата част от Несебър. Представлява трикорна базилика и е била издигната между 11 и 13 век. Първоначално е носила името на Богородица и затова и стенописите й са свързани с Божията майка. Още една интересна църква, която ще видите в Стария Несебър, а именно църквата Свети Йоанна Литургетос. Тя датира от 13 век и през 1913 година е засегната от Ирпанското земетресение. Покрай нея се носи легенда, че тя до ден днешен не е осветявана, а Литургетос означава неосветен. А сега елате да ви покажем и амфитеатърът, който се намира доста близо до тази църква.
Амфитеатърът Жана Чимбулева в Стария Несебър е открита сцена с красива морска гледка, използван за концерти и фестивали през лятото, известен е с добрата си акустика и събития като Несебърски накит и Остров на изкуствата. А сега дойде време и за риболов, така че взимаме въдиците и отиваме да хващаме попчета и каквото хванеме друго. Ай! Той е малко по-черен. Ма как го е нагълтал червичето? Да ти бъркам в очите. По-други са. Дай щипката. Чули бе? Какво? Дай щипката. Дай бе щипката, това че се е откачил. Нали знае по какво говорим сега? По миличката на коренчето. Знаем, да. Има миличка. Да. Дивизията си може да са по-различни, да? Затова казва, дай щипката, нали, да може да по-спокойно да си го откачи. Да бе! По-скоро е така като го... Това се не знае вече какво. Че по-шарен. Да бе, защо има толкова шарени попчета? Всеки шарки, виж. Там с такава шарка, знаеш колко пъти са ме следили? Поне то лекичко съм го закачил. Дай нещо го бутна. Бутна го 2-3 пъти, не стана. Ти снимаш ли? Да. Добре, тук е. Как те Марцел да си резнеш стака на... Не, аз бех забравил. Само, че сега ще ме домързи то да го пусна. Не бе! Сега не мога ми кажеш, че този силикон ще е на едно мятане. О, добре, няма да е на едно мятане. Това не е честно, ти май ме би. А не бе! Опа. Аз съм бил закачил, аз се чуда още от началото какво. Ай си ги мериме сега да видя. Това прилича малко на дракон, да ти кажа често фаща от щипката. Аз ще се моля така да се откачи, ама нема да стане. Аз искам да съм първи, може би. Не е дракон, ама... Много попет. Ще пробвам, не ме барай. Нали, понекога е така го вземат и... Аре. А между другото, то, знаеш ли какво? Ето ти щипката. Той не ти тя. Той нали на мен така беше на приведи. Добре, бе. И тати го фана, да видим. Моя е по-голем. Опа, да бълче, бе. Дабъл попи. Поп таки. Айде, моя пак е по-голем. Това пак е по-голем. Не знам какви са тия попове, дали не са някой трап.
Бе, това не е дракон. Откачи се, бе. Май няма да стане. Добре. Добре. Е още начин да те внимавам още. Да, то се излъще само. Action and release. Е, там бе, кръга не го ли видиш? Не. Ти си. Знам. Не, пусни. Това не се е случвало. Блок. Даже си взе нещо тук да яде, бе. Не. Оп, ето го. Тук е. И как хубаво е взел силикончето. Цялото силиконче е вътре. Отвори стичка и си ми дай силикона. Бе, не пусна. Пусна. Продължаваме напред с други рибки. Оп. И още в начало сме. Оп, ето го. Еми, като за край на риболова, поне е хубаво попче. Приключваме за сега с риболова и отиваме да снимаме други забележителности, че няма време, хората ще дойдат и няма може да снимаме нищо. Пускай да. Намираме се пред църква Исус Христос Пантократор, която е една от най-запазените средновековни църкви в България. Датира от 12 век и е известна с красивия си и добре запазен външен вид и добре оформена алея с цветя. Тя е една от най-задължителните спирки в старинния град Несебър. Още едно бижу, което може да откриете в Стария град, е църквата Свети Йоан Кръстител. Църквата е трикорабна, градена е от ломен камък и коросан и е една от най-запазените църкви в Несебър. В наши дни не функционира като църква, но се използва като художествена галерия. Ранно византийските терми са построени през далечния 6 век. Стените на термите са изградени като се редуват каменни редове с тухлени пояси и са били облицовани с мрамор. А там отзад виждате нашия любим ресторант. Много близо до термите се намира и църква Свето Възнесение Господно или Свети Спас. Тази църква на мен ми беше много интересна, защото датира от 1609 година и колкото по-стара е, толкова по-интересна е. Църквата е еднокорабна, построена е благодарение на средствата на богат Несебърлия по времето на митрополит Киприян. Затова научаваме от надпис в самата църква. Стенописите в него изобразяват живота на Исус Христос и Богородица. Част от стенописите са запазени и реставрирани до наши дни, въпреки атмосферните условия на полуострова. Освен с интересен дизайн, църквата Свети Архангели Михаил и Гавраил привлича и с чара си. Тя е православна еднокорабна църква, построена през 13 век
За жалост в момента е полуразрушена, но доколкото разбрахме, е предвидено да се реставрира, което е хубаво, защото е част от архитектурно-историческия резерват в града, който пък е част от световното наследство на ЮНЕСКО и е един от 100 национални туристически обекта. Не забравяйте да си вземете печат. А сега елате с мен да ви покажем и църквата Света Параскева. Красивата малка църква се намира в непосредствена близост до църквата Свети Архангели и Михаил и Гавраил, представлява старинна еднокорабна черква, изградена през 13 век. Може да е малка, но впечатлява с красивите арки и дизайн отвън, както и с красивите си икони отвътре. В нея е поместена галерията от ценни стенописи, фрагменти, които са принадлежали на вече несъществуващи несебърски храмове. Около възникването на църквата Успение Богородично се носи една интересна легенда, която започнала преди около 2 века. Един ден несебърли усъмнали с плачеща икона, която намерили закачена за най-старото дърво в града. Озадачени, местните я оставили от църква в църква в продължение на 3 дни, но на следващата сутрин я намирали отново закачена на същото дърво. Така до 4-тия ден, когато в съня на една местна девица се явила Дева Мария, която й казала, че искала несебърли да й построят дом на мястото на дървото. Местните не се замислили дори и за миг и веднага започнали строежа, но запазили стволът на чудодейното дърво, което се намира в центъра на храма. Но това не било краят. През 1880 година решили да отсекат корените му, там открили точно толкова пари и злато, колкото били инвестирали в построяването на църквата. Още една от красотите на Несебър, а именно базиликата Света Богородица Елеса. Тя се намира на северния бряг на полуострова и е запазена отчасти във времето. Построена е през 5 век в византийски стил, прославена е. От нея се открива красива гледка към морето. Вероятно ще я видите и когато отивате към паркинга за коли в Стария град. Дойде време да ви покажа и няколко красиви кадра от разходката ни с катамаран около Старият Несебър и Слънчев бряг, който е най-големия морски курорт в България, разположен на Черноморието, близо до Несебър и на около 35 км от Бургас. Основан през 1959 г., днес курортът предлага дълъг над 8 км плаж с златист пясък и плитко море, подходящо за семейства. Разполага с множество хотели, ресторанти, барове, аквапаркове и възможности за водни спортове. Известен е с оживения си нощен живот, особено в някои клубове, и има удобен транспорт до близките градове. Активният сезон е от юни до септември, а извън него курортът почти не функционира. Също така може от Несебър да се стигне до Слънчев бряг чрез пътувания с корабчета или с влакчета. Любимия ни ресторант, който споменахме. Само сега рано сутринта И не работи много. и не работи да можем да ядем в него. А сме гладни, затова отиваме за банички. А вечерта идваме тук. След риболова на попчета, а до вечера сме тук да ядеме плато морски дарове. Да. И ще снимаме кадри да видите. Залеза, тук е най-красивия залез. Да, и Ще ви го залеза, покажем и евентуално. платото, и всичко, което ще се яде. И нашите попчета. Къде ги пуснат? Ето, че дойде и края на нашето приключение. Завършваме в любимия ни ресторант с любимото ни плато. Ако искате да ме подкрепите, може да дадете един лайк и да се абонирате за канала, а сега ви оставям да се насладите на залеза.